Веднага ги даваме. Има за всички ви! Спрете! Искам веднага да затворите своя щанд. Няма шанс. Ние имаме правото да продаваме нашата стока. Искам да ви купя. Ще купя всичко на двойна цена. Просто се махнете от магазина. Господине, ние ще ви го продадем. Телка. Съжалявам. Лепило. Благодаря, сериозно. Няма пак да правим проблеми. Сериозно? Истински са. Да не съм ви хванала пак. Обичам дома си. И ни останаха пари да си купим нова чиния. Само внимавай с нея. Моля, извини ме. Все пак вече не сме в гората. Добро утро, Максимил! Вие гледате Кълбачето ми липсва. Макси! Свършила ни хартията. Очаквай! Леки, дебели и попиващи. Сега ще ти донеса. Макси! обувките на Джаб-Джаб. Какво ще пиеш, Макс? Нека позная. Шоколешни. Класиките не случайно са такива, Макси. Обичайното моля Джаб-Джаб. Добре. Не, пие ми се нещо друго. Джаб-Джаб, имаш ли нещо различно? Какво би се пие, Макси? Чак, че кумклат е хубав. Имаш ли с кумклат? Той ми е свършил. Извинявай. Ами пък с глава? Нямам. Ами с папая? Рамбутан! Знаеш ли, Джаб-Джаб, следи едно страхотно предаване, Шейк Експлозия. Те съветват да бъркаш шейка надясно. Щом така казваш, Макс? Ами пък с киви и индийски орех? Не. Що за щам за шейкове е това? Шейк Експлозия съветват да използваш различни лъжици за всеки вкус сладолет, който слагаш. Шейк Експлозия казват да миксираш бавно, а после по-бързо, за да стане по-пулкав. Така правят експлозия. Макс, пък има само една скорост. Тогава нека... Please. It's 2026, baby. Това си е Шейк Експлозия. Нами, махай се от тук. Не идвай за една година. Почакай малко. Не е виновен. Какво се случи с него, защото го разбра? Добре, и ти не идвай, Макси. Чакай, аз знам какво ще те разведри. Гушка? Изобщо не знам дали ще изкарам. Can it close down already? Because it's already new use. Защо ни беше нужно и двамата да ядосваме? Исках да направя шейковете още по-страхотни. Но те вече са страхотни, Макс. А сега... Jenny Wakeman, Blue and Dirty, Bubble and Toodles. First words of 2025. И тогава ще се сдобри. Щом вкуси какво съм намислил, ще ни даде безплатни шейкове. В такъв случай съм намира. Гушка? Не. Добре, Макси, подай боровинките. Какво? Аз казах, подай ми боровинките! Добре, добре. Защо крещиш? Така, направих го с 5 топ съвета на Шейк Експлозия. Да видим. Yoo-hoo! Can you close down already? Той е тръпчив с щипка сарказъм, весел, но със сериозна нотка. Той е гъст, но не е и жилав. Как мислиш, сестро? Много е син. Аз изгарям Джаб-Джаб да го вкуси. Ще й хареса, Макс. Аз не хареса. Как ще проверим? Новите шейкове. Този шейк те прегръща с цялото си сърце. I'm not sure if it's going to close down, but I probably won't record this next morning. It actually happened. I think it shut down. Did it shut down?
Yeah. Look at the error. Molly, look at the error. Error. No. Don't worry. It only shut down in Greece, though. Oh, thank God. Then get it off. Breathe. Okay. Do you want to see the video? Peace. You ready? Bam. Oh, cool. Wait. Peace out, boyos.